Аз съм Евгения Христова и в това кратко видео искам да ви покажа наличието на един проблем, с който може да се сблъскате в случай, че решите от някои интернет страници да вземете информация за пресмятане и как той може да бъде решен. И така, разполагам с една таблица, която е нарочно направена за случая, в която има две колони от числа. Да допуснем, че това са числа, с които аз искам да смятам. Мога да маркирам таблицата, да кажа Copy, да премина в Excel и да кажа Paste, при което числата се пренасят в екселския лист и аз имам намерение да правя изчисления с тях. Веднага се забелязва, че числата в първата колона застават в ляво, така както застават текстовете в Excel, а числата във втората застават в дясно, така както застават числата. Иначе, числата в двете колони са абсолютно еднакви. Ако опитам да сумирам числата от втората колона, нямам проблем. Но ако опитам да сумирам числата от първата колона, получавам съобщение за грешка и нищо няма да ми помогне, нито при форматиране на числата. Тук в случая форматирането е General, т.е. без форматиране. При включването на Number не помага ето, правя преформатиране. Това не помага за отстраняване на проблема. Причината за този ефект е един символ, който се съдържа в числата в лявата колона, който ние не виждаме. Ще копирам стойността на тази клетка отстрани. Тук ще нанеса 1, 2, 3, 4. Това са, тук ще имам предвид номер на символ от този символен низ. Тук ще използвам функцията MIT от текстовите, за да получа от този текст F4, защото ще ми трябва абсолютен адрес, да получа, започвайки от първият символ, по един символ във всяка клетка. Всъщност, получих в този ред цифрите, от които е съставено числото, и във втората клетка един особен знак, който всъщност е невидим за мен, чийто код ще изследвам сега. Ще използвам текстовата функция код и ще намеря кода на тази клетка. Кодът на тази клетка е 160. Ако дръпна тук настрани, ето това са кодовете на цифрите 1, 2, 5, 6, а този код е съвършенно различен. Става дума за един символ, който в тази клетка тук е невидим, който се нарича Non-Breaking Space, интервал за непренасене, за непрекъсване, и който именно е причината за невъзможността да правя изчисления тук. Ако не искам да преписвам числата, свалени от интернет страницата, мога да го премахна. Аз ще ги копирам тук отдолу. Ще отида в първото число, заставам тук, Shift и наляво, за да маркирам този невидим символ, Ctrl и C, за да го копирам, след което маркирам числата. Отварям Find и в Find Load правя Ctrl-V и нанасям този невидим символ. На Replace нищо, Replace All, при което веднага получих числата даже с форматиране и ако поискам да извършвам аритметични действия с тях, няма проблем. Да се върнем върху интернет страницата. Ще направя десен бутон View Page Source, за да видим какво всъщност има записано тук. Ще забележим в таблицата в първата колона този символ Ampersand Sharp 160, точка и запетая. Това е HTML код на този именно символ.
non-breaking space, който се поставя, за да стоят числата на един ред, независимо от това, че става дума за големи числа с много цифри, а в същото време колоната може да се окаже тясна и тези числа при изобразяването на интервал между тройките цифри да застанат на няколко реда. По тези причини е възможно да бъде приложен non-breaking space тук, което ще затрудни потребителите, които желаят да правят пресмятания с тези числа в една екселска таблица. Подобен проблем понякога възниква в някои складови счетоводни програми, които правят експорт към Excel. На някои места е възможно да е пропуснат такъв символ и това ще ви попречи да смятате, и показахме едно решение за избягване на този проблем.